Nossa, ai sim você me mata. Ai, se eu te pego, ai, se eu te pego. Delícia, delícia, ai sim você me mata. Ai, se eu te pego, ai, se eu te pego. Sábado na balada, a galera começa a dançar e passou a menina mais linda. Tomei coragem e comecei a falar. Nossa, ai se você me mata. Ai, se eu te pego, ai, se eu te pego. Delícia, delícia, ai sim você me mata. Ai, se eu te pego, ai, se eu te pego. Уважаеми зрители, днес, петък, 9 март, за мен е изключителна чест да ви представя водещия на шоуто Слави Трифонов! Многобройни заслужени аплодисменти. Добър вечер, уважаеми зрители. Казвам добре дошли и на вас, скъпи гости в моето студио. Радвам се да ви видя. Добре сте ви дошли. Днес аз и моите колеги ще направим това, което се опитваме да правим през цялото време, т.е. да ви забавляваме. По-късно тази вечер ще видите едно шоу, посветено на сексуалността, наречено Мъжът и жената интимно. В ролята на мъжа ще бъда аз, а в света на интимното ще ме води сексолога Наталия Кобилкина. Майко, ще помоля по това време да си легнала. И понеже в петък вечер стават всички забавни неща, днес ще видите и първи епизод на нашия мини-сериал Ракия Санрайз. Доскоро аз го наричах комедиен мини-сериал, но по деликатното, но твърдо настояване на Иво Сиромахов Хачото, вече ще наричам този мини-сериал телевизионен театър. И така, време е първи епизод на телевизионния театър Ракия Санрайз да започне. Желая ви приятно гледане. Най-хубавата пача в София. Много е хубава пачата, между другото. Петров обаче не може да пее. Ей, гледате ли какво става? Бе, мания тази, пуснете, моля ви, с телевизора. Защо, бе? Пуснете да видите. Саше, да. Ти пък си единствения бонак, къде че взе руски телевизор от Кореком. Сваля другаря Тодор Живков. Пуснете да видите. Пуснах го, бе. Трети канал. Втори. Имаме само... ето. От свое име да изкажа благодарност на другаря Тодор Живков за неговата дългогодишна и вярна служба на делото на партията и революцията. Известни са неговите заслуги през годините на съпротивата и антифашистката борба. Изпращайки другаря Живков на заслужен отдих, ние най-сърдечно му благодарим и му желаем още дълги години здраве, бодрост и творческа активност.
И сега, момчета, какво ще правим? Не, какво правим? Се мъчим, какво правим? Днеска си горе, утре си долу. Долу БКП! Защо ще правим? Проблем. Комунизмът се отменя, ама мишмаш си е мишмаш. Комунисти, капиталисти, всички ядат. Въпрос. Аз мога ли да скъсам с този бар и да направя луксозен ресторант? Аз пък този бар ще го купа и той ще стане мой. Стига, бе. Да. Това е все едно някой от охраната на Тодор Живков да стане министър-председател. Това не е ли възможно? Аз си взема такси. Верно. Ще променя живота. Ще изкараш ли пари с това такси? Ще изкарам. Едва ли. Аз разчитам на жена си. Никога не разчитай на жените. Не, аз разчитам на жена си, защото този бар заедно с цялата сграда нагоре е бил едно време на дядо. Знаете ли какво може да стане след това? Аз пък разчитам на това, което природата ми е дал. На тея две цици. Нямам друго. Това си имам, на това разчитам. Калутки, разбирам те, тя природата добре ти е дала, ама то с годините ще увисне, нали? Ще увисна, ама знаете ли какво съм чел? Какво си чел? Четах, че през 2000-та година ще ли да измислят начин да отвояват гърдите двора. Задане, като душичка, златничка. Какво 4 ли ще стане? Вижте какво всичко ще се промени. Всичко. Идва промяната с главно П. Шишманя. Всичко! Жена ми заминава днеска. И какво се оплакваш, бе? Къде заминава жена ти? Де да знам, некъде в топлите страни. Тя да не е лястовичката, ще хръкне. Лястовичка, гъска. Пичове, казвам ви, никога не се женете за богати жени. Що бе? Нали ти дава пари? Дава. Знаеш ли как се изкарват тия пари? Ако бях жигол, поне да знаех, че всичко с един час свършва, а то цял живот. Но аз някой ден ще събера парите и ще ги върна, да видим тя как ще ми върне секса. Аз за това се разведах. Що ма? Щото на мъжа хем секса по-не е хубав от това на любовника, хем на любовника не трябва да готвиш. Точно така, аз за това съветвам мои приятели да не се женят. Защото вижте, след 10 години брак ставате като роднини. А кой е така нормален човек спи с роднините? Си кажете. Като сте толкова отворени да ви питам, знаете ли какво трябва на една жена, за да е истински щастлив? Ти откъде знаеш? Да се полива цветето редовно. Имам опит и знам. И кой трябва на една жена, за да истински? На една жена и трябва много... Много и трябва. Какво много? Блъскане. Секс. И освен това, мечтата е да може да яде каквото си иска, колкото си иска и да не дебелява. Аз само за я да не мислиш, че мисля какво жени. да мисля? Трябва да ви кажа, че моята жена с тия нейните бизнеси 10 месеца пътува некъде и 2 месеца си е вкъщи. Тежко ли? Не разведете се, бе. Какво пък лошо? Тежко, не тежко. След 2 месеца издържат някак. Здраво, гобарам шефът. Кого бараш? Шефът. Чакай, бе, чакай. Здравей, заповядай. Здравей, заповядай. Шефе, коя е тая? Скъпи приятели, това е новата управителка. Сериозно? Тя ще ме замества, когато мен ме няма. Погледнете я, вижте добре. Най-вече ти Шишо, Шишманя. Като я гледаш нея, все едно ме виждаш мене. Аз откривам нов бизнес, филиал на нашето заведение, по-точно филиал на моето заведение. Отивам на морето, ще отварям ново заведение. Заповядай, влизай да те запозная с обстановката. Какво ще ти е заведението? Заведението ми ще бъде каравана. Ще отворя каравана, в която ще предлагам огромно меню. Асортимент всякакъв. Напитки, ядене, пиене и разбира се, от пържени картофи без сирене до пържени картофи с сирене. Супер! Това е Шишо. Точно така. Внимавай, на него пари няма да му даваш. Чакай малко, Саша, не дей така. Моля Няма ти да се. му даваш пари, На него кажи, това е Шишо. На него много пари не трябва да му даваш. Няма да му даваш. Това е калутка. А как се казвате, госпожице? Александра Македонска, мила ми е. Харесва ли ти калутка? Да не е майка ти? Не, баба му съм. Калутка прави тайландски масаж. Калутка прави тайландски масаж. Ма тя не Никой е тайландка. Не, той това, дето прави, тя не е точно масаж. Както и да е. Това е Петров. Приятно ми е, шеф Мила ми е. Петров. Внимавай, той е готвач. Внимавай като готви. Внимавай и не дей да му опитваш много манджите, защото можеш да загазиш. Да, виждаш ли я? Ага. Венито. Това е Венера, бе.
Венито, аз си викам. Значи веднъж изготвих, облиза си пръстите и виж какво стана. Не, бе, това е бившата сервитьорка, пипаше в касата. Приятно ми е, аз съм Аспарух, аз съм готин, аз съм заможен, аз съм забавен. Аз съм женен, забрави да кажеш. Саша, няма значение дали си женен или не. Един мъж знае ли как да чука, винаги ще му отвори. Лес. Аз съм, бе. Изпратих жена ми, страшна зима е, въвели са код червен. Дай един чай. Кой е въвел код червено, бе? Жена ти ли? Калутке, Да. я ми кажи, ама честно, ти този месец въвеждал ли си код червен? Шиши, Да, Миши. но тези години нема код червен. Има код дойде, код такова. Сега е моята си доя. Трябва да ви кажа, добре, че замина тая гад, просто защото вече ми писна да съм мъж по чехъл. Искам аз да съм чехъл, искам аз сам да управлявам живота си, имам гениална идея за бъдещето. Дай го този чай. Точно така. Хвани бъдещето, ухи в ръце. Така е. Това да не ти е масаж, да го фанеш в ръце. Значи да ви кажа, тая сутрин изпратих жена си на летището и на връщане срещам една моя съученичка, която сега работи в Министерство на културата. Значи тя ме покани на кафенце и след това... Чак, въпрос. Да. След кое? След като пихме кафенце, тя остана много доволна. Чак, уточнение. От какво? И от кое? Остави човека да каже. Даде, чакам. От пиенето на кафенце. Така? Да. Тя ми разказа как от Министерство на културата дават 1 милион евро на български оркестър, който да отиде и да представи България в не знам какъв си там някакъв фестивал в... Колко дават? Колко пари дават? 1 милион Къде ги евро. дават? Аз вече ги виждам тия пари, че вече са в мене, защото аз вече съм изпратил този оркестър. Чакай, проблем. Какъв? Проблем. Пух и ти оркестър имаш ли? Айде сега кажеш. Нямам. Какво правим тук? А сега върни парите и измисли откъде да намериш оркестър. Пухи, спокойно, Пухи, спокойно. Оркестър лесно се набира. Музиканти безработни много. Къде Пускаш... мацка, между краката ти ли? Малката, не се обажда и хич не се обажда. Слушай ме се. Слушам те. Пускаш една обява в интернет, след 2 часа пълно ще е. Мисля, че ще дадат тук хора. Пълно ще е. Кой пуска обявата? Аз ще я пусна. Върви, Моля ти пускай. се. Петров, доставката. Охо, коя тая, бе? Това е новата барманка. Кой е той? Кой? Ей той? Това е Банчо доставчика. Това е пестото ли? Да. Македонска, ела да платиш на човек. Са. Леле, каква италианска кухня ще ви готва от тук нататък. Тортелини, лазани, пици. Това папата да дойде ще си изеде пръстите. Издънка, бе. Що? Що пише тук на български? Защото през 9 век Кирил и Методий са измислили българската азбука и ние от тогава пишем на нея. А що не италиански? Защото през 9 век не е имало италиански език. Банчо не се прави на луд. Що ми така не си ми... Това не е песто, бе. Това е доматено пюре. Абе, на мен е много полезно те от Първомай, отколкото до Сицилия. И комова на доматеното пюре. Не гледаш ли, че до вчера е било в гаранция? Айде! Ще ни изтроиш, бе. Констатация. Трябва да се готви с качествени продукти. Много ясно. Защото човек е това, което яде. Аз лично не си спомням тая сутрин да съм изял готин, строен, супер интелигентен мъж. Както и да е. Добре, значи по тази констатация, ако човек е това, което яде, аз съм голяма ракия с шовска салата. Фузаме! И някой има ли запалка? Типа, сега ли намери да пушиш?
Некой да има телефон с фенерче. Аз имам телефон с фенерче, ама не съм го плащал. А тия мобилните са такива гадове, като не си платиш телефона, ти спират и фенерчето. Справедливо ли е сега? Кажете. Просто Сашо не е плащал тока. Сега всичко, дето е във фризера, както ми се замрази, така и ще ми се размрази. Той фризер и без това не работеше. Аре, стига, той е руски и загрява. Ма така е, днеска бръмчиш, утре те обримчат. Това е живота, има ток, няма светло, тъмно, край. Това е. Имаше тока, не работеше, а сега смятай какво ще стане. Като няма ток, хептен няма да работи. Калутки? Ситуация. Калутки? Да. Тебе страх ли те от тъмното, моето момиче? Едно време ме беше страх, че ще ми се случи нещо, ама сега ме е страх, че и на светло нищо няма да ми се случи. Я какво ни приксите? Сашо все пак го е плащал. Не го е плащал. Не бе, плаща го е човека, ама на част. Да. Кай се парите? Тук имаше 200 лева. Кай? Кай си. Парите са в Брюксел. Трябва да съберем оркестър. Абе, не ми казали ти на мене парите са в Брюксел. Тук имаше 200 лева и сега ги нема. Аз парух, на теб ти трябват пари за оркестър. Ти си ги вземал. Абе, аз пари имам, бе. Оркестър нямам. Ще оправи, докато нямаше ток. Някой има ли запалка? Ти па сега ли се ти да пушиш? Това македонче е много секси. 2 пъти по-млада от жена ми. 3 пъти по-хубава. 4 пъти по-слаба. 5 пъти... 5 пъти може и да не мога на тия години. И аз сега, докато няма ток, я да взема да й пусна една ръка да видя как са македонските дупета. Сашо все пак го е плащал. Шишо, Кажи. ти си вече без пари. Ти си ги вземал. Какво прави, докато нямаше ток? Някой има ли запалка? Ти па сега ли намери да пушиш? Ей, завалята, аз не съм пипал 20 годишно, откакто бях на 20. Аз и 30 годишно не съм пипал, откакто бях на 30. Сега съм на 40 и нищо не съм пипал. Сега е момента да плясна македонска по задника за добре дошла. Някой ме изпревари. Сашо все пак го е плащал. Казах. Лайза Минели, ти си ги вземал. На теб нещо не ти върват масажите. Не съм Лайза Минели, а Кайли. Някой има ли запалка? Ти па сега ли намери да пушиш? Всяка истинска жена има нужда от 3 неща. Секс, уважение и нови обувки. Аз обувки си имам. Уважавам се. Обаче от към първия компонент съм зле. Сега, като съм с 3 мъже в тъмното, дано някой да ме плясне по дупото. Плеснаха новата. Ама Сашо все пак го е плащал. Петров, остава да си ти. Някой има ли запалка? Ти па сега ли намери да пушиш? Дядо ми казваше, че на баба не смениш ли водата и на жена не пуснеш ли ръка, все си се изложил. Козунак се меси на тъмно. Дай да видим как са тия македонски козуначета. Някой ме плесна отзад. До мен има 2 жени и 2 мъже. Значи шанса да ми хареса, кой ме е плеснал е 50 на 50. Сашо все пак го е плащал. Не го е плащал. Не бе, моля ви се. Плащал го е момчето, ама на части. За обявата. Това гледай, бе. Влезна пункта за старо желязо. Вие да не идвате от ония свят, бе. Кои сте вие? Ние сме хеви метал група. Върнаме се от Норвегия. Боже. Ако крадете желязо, въобще не желая да се разправяме с вас. Довиждане.
Нева. Свириме на лодките на ферибелтите. Така? Една вечер влиза тоя Карло Сантана. Да, Сантана. Свириме въобще, обръща внимание. Направо повъркахме музика. Шаман, Шаулич, Халит музика. Направо идва при мене и вика: "Кой сте ви, бре? Кой сте? Бах ти, пичовете." Мачкаме я. Абе, вие мачкате, ама ние масажистка се имаме. Я фани пак плексита. Браво, ние търсиме музиканти. Браво, Значи, вижте, ако сте толкова добри, колкото казвате, макар че външния вид категорично говори друго, ще ви заведа в Брюксел. За пари ли? За пари. Не, за славата на България. Само, че България не е едно тук драно теле и синджири. Вижте, няма значение какво свирите. Важното е как изглеждате. Така няма как да стане. В тия двамата китаристи, като ги гледам, същите като моите синове. На татко хубавците. Имате ли си на вашата банда? Аномалия. Предлагам да се казвате живите мъртви. Абе, покняте ми тапанчето, бе. При вас положението е 1% талант и 99% зор. Не е така. Музиката е 99% оркестър и 1% талант. Момчета, вижте, най-вероятно вие сигурно свирите много хубаво. Само че аз тази музика просто не я разбирам. Мен ми трябва оркестър, който да може да свири всичко. Разбирате ли ме? Тази Калутке, и айди, моля те там, фани се за микрофона и покажи, нали, била си певица, покажи на тук оркестъра какво да свирим. Искаме така, че хората да го разберат, сърцата да им докоснете. Разбирате ли ме това? Тук по средата да стане. Абе, заставай на микрофона, ти пак. Значи, пичуе. Всичко. Това ставаше въпрос. Браво! Сетих се за тата. Вижте какво нещо е таланта. Така. Като голям бюст, с малък сутиен. Все някъде някога ще изкочи. Вие тук да не сте отворили пункт за изкупване на старо желязо, бе. Не бе, Ванко, по-лошо. Между другото, госпожице, в бързината сте ми дала 200 лева повече. Не съм бързала. Ти не си бързала, ама аз бързах да ги взема. Така, ти ли си ги вземал, бе? Ние тук се отепаме да ги търсим. Айде, стигате. Пак ли мен?